асистира или да даде асистенция, откакто пристигна тук на стена, се очертава да има трудна вечер срещу Самуел Акере, който сигурно се нрави доста на привържениците на жълто-черните. Неточни, два точни за централния нападател Сантьяго Годой. Да видим дали и днес срещу отбраната на Ботев Пловдив ще се получава толкова добре в хитро подаване към Самуел Акере. Там обаче достатъчно добра работа на Едвин Ласов. Близо Едвин Ласов до сбърка, след като в домакинството на Славия в 42-та минута Майк Севайос се разписа тогава на два пъти вкара. Той в тази на подаване към Тучук Фонади и сега техника от Фауста, след което подаване към наказателното поле, за да може Берое да не допусне попадение в същата среща. Появиха се в последните дни информации за финансови неуредици в Берое, които обаче Джеймс Едо за Антуан Барлан, спрян Антуан минути футбол. Първи точен изстрел изобщо в двубой, иначе общо 5 удара. 3 за домакините, 2 за гостите. На игрището Акере с много пространство пред себе си. Атакува Самуел Акере. Вече е в наказателното поле. Забави се с завършващия изстрел Самуел Акере. Франко Рамос успя да се върне. Сантьяго Годой. Подобни бяха настоятелните действия и на двамата през първото полувреме. Са двамата с контузии. Училия се Самуел Акере, който се справи с противника в наказателното поле. Самуел Акере може би потърси възможност да завърши сам Самуел Акере. Не се овенча с успех този му опит, което означаваше и край на нападението.